При нас е областният координатор на политическа партия Лидер Георги Костов. Добър вечер. Добър вечер на зрителите на телевизия Варна. Искаме да научим защо партията всъщност се регистрира за участие на изборите в избирателната комисия, но не участва в самия вод. Първо да започна с актуалната тема. Позицията на партия Лидер относно случващите се събития в Катуница е, че това е въпрос не на етнически проблем, а на криминално деяние. Ние се разграничаваме твърдо от всякакви други спекулации. Относно регистрацията на партията, партия Лидер сключи коалиция с Тракийски политически клуб Съюз за Варна. Както знаете, има интернет сайт на Общинската избирателна комисия, където ясно могат да се проследят протоколите и причините за нерегистрирането на партията за участие. Значи с политически клуб Тракия сте направили предизборно споразумение за коалиция, която се казва Съюз на Варна. Точно така. Регистрираме в нашите самата партньори. избирателна комисия като коалиция, но когато идва ред да се регистрират поименно кандидатите. Да, нашите партньори не се появиха на подписването и сами може да видите човека, който не е подписал коалицията, в коя листа е, на кое място, кой е водач на листата. Говоря за партия Либерали. Това са събитията, документирани в протоколи 99, 108, 163 от Общинската избирателна комисия. Казвате партия Либерали, това е Добромир Джиков всъщност. Мисля, че той беше водач, кандидат за кмет. Да, който първо си беше обявен като независим кандидат, а след това се кандидатира от партия. Именно, доста независими кандидати. Смисъл, партия Либерали е била част от... Не беше част. Съюз за Варна е между партия Лидер и политически клуб Тракия, но не беше регистрирана. И човека, който трябваше освен мен да го подпише... Добромир Джиков. Не е Добромир Джиков, той е независим кандидат за кмет. Нали? Беше независим, докато стана зависим в един момент. Но човека, който трябваше да го подпише, участва на 4-то място в тяхната листа. Да. Тоест, как... Впоследствие, вчера дадахме пресконференция, подкрепяме Костадин Костадинов за кмет за Варна. Той е най-достойният кандидат за нас. И виждаме в неговото лице един добър управник на града ни. На предните избори партия Лидер вкара един представител в Общинския съвет, Красимир Симов. Точно така, да. Той не е наш представител от 2009 година. Да. Защо се получи разрив? Това е въпрос, който централното ръководство на партията може да отговори на него. Аз съм новия областен координатор, експерт съм по европейски проекти и в момента съм в качеството си на такъв, за да изкажа мнението на екипа около мен за картина. Тоест това е щяло да бъде част от програмата ви, тези европейски проекти. Да, именно в това, че имаме ясна платформа, именно за това политически клуб Тракия не разпозна като добър партньор, защото имаме ясна платформа за развитието на община Варна. И да преминем към темата европейски проекти. Общата картина във Варна е, че Варна видимо не усвоява европейски проекти. Примери конкретни ще дам. Бюджета на община Варна е около 214 милиона. Но тя е усвоила реално, говоря за разплатени пари, около 11 милиона. За сравнение, община Аксаково, бюджета е около 11 милиона и е усвоила около 11 милиона. Защо е тези цифри, тези факти според вас, защо са се случили липса на, как да го наречем, професионалисти, липса на ясна визия, могат да работят? Липса на ясна визия. Или има кадърни хора, но... Не само. Когато имаме една визия за развитието на града, къде, за какво има пари
къде в общината могат да се използват. Не само общината, общинските дружества. Тогава можем да разберем за всяко едно нещо, което виждаме около нас, къде Европа може да ни помогне и как Варна да достигне европейските градове. За жалост, Варна е много изостанала. Пример мога да ви дам относно административния капацитет, това, което ме питахте. Има множество проекти, които са спрени. Пример за такива проекти мога да ви дам проекта, който е за музеите, където преди около 3-4 месеца беше скандално спрян. Пример за проекта, който е за канализация, около 9 милиона, от 2009 година одобрен, не е започнат, 1 лев не е разплатен по него. Това за моя екип и за експертите по европейски проекти е показано, че няма ясна визия. За да станем европейски град, трябва да знаем къде, за какво, какви пари има. Но не само... Да ви попитам тогава и за един актуален проект, който Общинския съвет поне даде зелена светлина за неговата реализация на едно от последните заседания. Това е за интегриран градски транспорт. Става въпрос за около 50 милиона евро, само първия транш. Запознат ли сте с него и дали... Каква е прогнозата ви? Може ли да бъде реализиран наистина? Да, може да бъде реализиран, ако се ползваме от европейските практики. Тоест да видим как е в европейските градове, как те са го направили и да го реализираме тук. Но за жалост, това, което се вижда, е, че много малки общини около Варна, пример давам пак Аксаково, Суворово, имат реална прозрачност, а ние нямаме. Има приключен в момента проект по административен капацитет, където трябваше да се изкара тази прозрачност. Тоест не е приключен, приключва от други ден. Простичко, влезте в сайта на община Варна, сравнете го с сайта на община Суворово или сайта на община Аксаково. Там ясно е показано протоколите от изпълнените поръчки. Ние нямаме никаква прозрачност. Като говорим за прозрачност, да стигнем до там, че примерно пак в Суворово общинските съветници са знае кои са. Вие знаете ли кои са нашите общински съветници? Познавате ли ги? Видимо. Аз ги познавам, защото това ми е работа, но самите общински съветници знаят, че те са общо взето анонимни и ако сред тях има популярни хора, то не се дължи на това, че са общински съветници, а да нещо друго. Да, но това са хората, които взимат решения за нашия град. И моят екип точно това констатира, че от доста време са едни и същи. Явно имате доста предложения и идеи. Предложението е едно. Ще ги предложите ли някъде във връзка с европейското финансиране в община Варна? Всички програми, които засягат община Варна, всички европейски документи, европейски директиви да бъдат качени на сайта на общината. С конкурсите за обществени поръчки, протоколите за изпълнение и така нататък. С реална прозрачност. Това, което се прави в Европа, пример даваме Европейския парламент, където всяко нещо като решение, становище се качва. Иначе ще тъпчем на същото място. Аз няма да участвам в сегашните избори, но без прозрачност промяна няма да има. Затова партия Лидер се води изцяло от това да подкрепя работещите кметове. Работещите кметове за нас в област Варна са на община Аксаково, Станислав Стоилов, на община Суворово, Павлин Параскеров. Там, когато отидете, вие виждате реално това, което Европа дава на България. Във Варна виждате ли го? Това е въпросът. Защото аз не го виждам. Може би 1-2 училища, но извиняйте, има проект за 5 милиона за саниране на сгради. За сравнение, примерно с Аксаково, където има проект за 5,5 милиона. Но Аксаково е 20 пъти, има 20 пъти по-малък бюджет от Варна. Аз, доколкото съм запознат, без да претендирам, че познавам проектите, санирането е към Министерството на регионалното
развитие? Не, това е по оперативна програма регионално развитие. Там са проектите за саниране на училищни сгради. И всичко това младите хора го виждат. Всичко това не им убягва от погледа. И не случайно искат да заминават навън. Мога да... така, един мой ученик, аз на времето съм преподавал, ми даде едно негово стихотворение, мога да ви го дам да го прочетете, относно, това е на около 20 години, Явор Георгиев се казва, мнението... Прочетете го вие, да. На младите хора. Стихотворението се казва Нима. Живеем в държава, населена с пилци и кланицата продължава. А ти кой си? В кой филм си? Бориш се да оцелееш и да наделееш, тровиш се да пееш и да живееш. Биеш се в гърдите, когато победиш и харчиш си парите без да ги броиш. Нима това е идеалът ти за живот, нима ти е вкусен този вкиснал компот. Да се трудиш и бъхтиш на челото с пот и да пускаш безотговорно поредния вод. Нима с годините не осъзна, че си третиран и ползван като сляпа овца. Нима не ти писна да свеждаш глава и когато те тъпчат да лазиш доволно в прахта. Мисля, че е дошъл момента, в който ти, робе, да си покажеш своето, да гарантираш на децата си мирен живот и да сипеш на управляващите този вкиснал компот. Единственото спасение ти е дадено от Бога, единственото избавление е да кажеш аз мога. Това е на един... Интересни разсъждения, тъй просто да ги оставим за финал. Аз ви благодаря много за участието. Мерси. И ви пожелавам успех във вашето начинание. Това беше всичко.